Здравейте, приятели! Балкан Фолк вече започна. Няма какво да му мислите, нека заедно да се потопим в света на фолклора, да го направим поне за 40 минути. Обещавам ви те да бъдат приятни и интересни. Няма как да е иначе, при положение, че ще ви срещнем с истински ценители и пазители на фолклорното изкуство. Вижте кои са изпълнителите, които сме подбрали за днешната ни среща. Днес Балкан Фолк ще започне с изпълнение на хор за македонски песни към Народно читалище Парашкев Цветков 2003, град Плевен. След тях ще чуем и фолклорна група Касаплийка към Народно читалище Отец Паисий 1927, село Ивайло, община Пазарджик. Днес в рубриката Откритие ще ви представим младежки танцов състав при представителен фолклорен ансамбъл Родолюбие, град Кюстендил. На финала ще ви припомним четирите песни от класацията Песен на месец януари. Днес ще започнем с изпълнение на хора за македонски песни от град Плевен. През лято, фестивално лято 2018, този състав записа редица престижни участия. Първо в Старопланински събор Балкан Фолк, а след това в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк и в Световния шампионат по фолклор World Folk 2018. Сега ще видите изпълнение на състава от най-престижния форум от системата на ЕАФ. Това е Световния шампионат по фолклор. От този музикален форум изпълнителите спечелиха златен медал и бяха номинирани за голямата награда Гранд При. Ще слушаме сега песента Месечункулю, текст и музика Ангел Шопов, солист Калинка Рачева. Thank you.
среща в Поморие. Как се чувствате сега, минути след изявата ви на сцената? Отново безкрайно щастливи, защото след европейския, ето че сме на световния шампионат. Отново обрахме наградите, да има и за другите по-малко. Безкрайно щастливи. Нека да разкажем повече за този хор. Кога е сформиран той и каква е неговата дейност? Този хор е сформиран преди повече от 58 години и съществува до ден днешен благодарение на спонсори. Напоследък много ни помага и Община Плевен, тъй като ние сме читалище, което стопанисва, така да се каже, хора. Хора е колективен член на читалището и трябва да ви кажа, че гордост за Плевен и вече и за България, тъй като се представихме и на световен шампионат. Много съм щастлив. Аз съм председателя на читалището и им пожелавам на тези всеотдайни хора все така да дързаят и да пеят и да разнасят славата на българския фолклор, защото това е нещо, което може да обедини нацията, да я сплоти. Какво ви върна за участие тук в веригата от шампионати на Еврофолк? Защо избрахте да участвате и в световния шампионат? Ами защото смятаме, че имаме сили да покажем нещо добро и оказа се, че наистина е добро. Нека да припомним на зрителите защо сте македонски хор. Защото изпълняваме песни от македонската фолклорна област, от преди над 50 години, 58, имаме ветерани сред нас хористи. Какви са впечатленията ви от шампионата? И прекрасни. Съжаляваме, че сме за толкова кратко време. Срещнахме се с... Ето, край нас има много състави от Русия, Грузия, откъде ли не. Можахме да се срещнем, дори Индонезия. И снощи на сцената можахме да се радваме заедно с публиката на изпълнение от най-различни страни. Така че изключително приятно е да гледаме, че в лицето на много млади хора от другите страни и от нашите има много изпълнения. Дойде време, русоко застойне, я со тебе да се раздела, я ски удам много надалеко. Аз ке отдам много надалеко, надалеко, во непознат край. Солзи капат, патот го топея, че же горбе тежка печалба. Солзи капат, патот го топея,
Ано дай Бог жив да се завърна. Мило ли бе да те прегърна, да ти кажа, мила моите маки, моите маки, таки големи. Да ти кажа, мила моите маки, гледахме и слушахме съставът от град Плевен. Това е хората за македонски песни. Сега продължаваме с изпълнение на фолклорна група Касаплийка от пазарджишкото село Ивайло. Този състав участва в 10-то юбилейно издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2018. От този форум изпълнителите спечелиха златен медал. Да чуем и видим защо. Здравейте, казвам се Стефка Чолакова и съм ръководител на група Касаплийка, село Ивайло, община Пазарджик. Кога създадохте състава? Групата е създадена преди 18 години, с която работя вече от 10. Надявам се в бъдеще също групата да ни печели толкова много награди, както сме печелили до сега. Радост е за мен, че тези жени, които виждате,
Без тях не мога и те са причината, за да печелим толкова много награди. Защо Касаплийка? Какво означава? Това е старото име на Ивайло. Казва се Кусак. Кула Касапли съществува още по турско време. По време на турското робство била разделена на две части, Кула и Касапли. И така оттам решихме, че групата ще ни се казва Касаплийк. Какъв репертуар изпълняваме? Репертуар изпълняваме главно и работим с песните на нашия идол и любим певец Лека и Пръснатка Караджова. И не само, изпълняваме много тракийски песни и от друг шопски, родопски, но главно работим с пазарджишки фолклор. Внасяте ли промени в тях? Как ги поднасяте, чисто музикално? Поднасяме ги чисто автентично. Никога не сме поднасяли някаква разработка, която да бъде фрапираща за публиката. Публиката винаги е харесвала нашите песни, изпяти така, както сме ги научили, автентично. Натка Караджова е човек, който винаги е бил с нас на много фестивали. Била е в селото на нашия събор, който се прави на 6 май. И църквата ни се казва Свети Георги. Затова изпълняваме песните в най-чистия вид. След като гледахме и слушахме фолклорна група Касаплийка, сега продължаваме напред с следващите изпълнители. Това са младежкият танцов състав от град Кюстендил, Симеон Васев е художествен ръководител на формацията, а хореограф е Васил Василев. Участниците от Кюстендил записаха изключително успешно представене в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Днес ще ги гледате в рубриката ни Откритие.
Ибре! Добре! Опала! Емало! Е напред! Три назад! А напред! А назад! Яла моме, яла козо, моро да играеме! Наведи! Исправи! Завърти! Отпусти! Ха! Шо съеш? Уха-ха! Шо съеш? Иха-ха! Уха-ха! Иха-ха! Шо уха-ха! Сите муши издойдаше и хлеле бре леле, издойдаше поиграше и хлеле бре, поиграше попинаше и хлеле бре леле, попинаше и спадаше и хлеле бре, накривеше капочета, затукаше мусточета, запретнаше ръкавчета, подгониши мамичета, а я брато че затворим дома, нема да го пуштим, да го паци и споядат и хлеле бре! Thank you.
добро начало. Родолюбие или ключовата дума? Разбира се, родолюбие. И това е най-силният дух на родолюбие. Там е силата и красотата. Чи са хореографиите, малко повече за репертуара? Хореографията абсолютно е моя. Ние сме от 5 години групата. Много се радвам, че всяка една година се увеличава групата. Колко човека сте сега? Ми сега са около 35 участника. Как се преподават народни танци на деца? Как и ги мотивирате, и ги учите на техника? Мотивацията, да ви кажа, не е много лесна, но ние търсим една хубава баланс спрямо от тях и аз, тъй като нали, не съм от най-така възрастите и намираме общия език първото, което е. Разбират ми моята идея и това, което каузата, която за мен е много важна наистина, децата да предадат тази емоция, която аз им давам на тях, им предавам и след това вече те да го изпълнат на самата сцена и най-вече към публиката. Уверявам ви, че се получава. Дано! Наистина, вие сте зрител и може би имате по-хубави опит, защото винаги аз като ръководител, винаги съм малко нали, критичен към тях, винаги искам още и още. Какви други участия сте имали? Участия наистина имаме така в... Наскоро имаше в Стара Загора в Ферво изворче, имаме много така местни участия, имахме участие в София, така че продължаваме. Благодаря ви много за това участие тук. Как разбрахте за Еврофолк? Жива вода и кое ви доведе? Знаете ли, за Еврофолк знам отдавна, но все си казвам, че не сме все още готови. Сега бяхме готови, затова решихме и затова сме тук. Стана съвсем малко време до края на днешната ни среща. Него ще посветим на класацията ни Песен на месеца. Имате възможност за втори път през януари 2019 да видите четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове през първия месец на тази година. Гледайте ги и ги слушайте внимателно. Бре, Петрунко, мори, мала емо! Бре, Петрунко, мала емо! Ме се йоди, ме мори, йоби, до! Се йоди, ме йоби, до! Ме ниде, йоро, мори, не найдо! Ниде, йоро, не найдо! Ме ваше село, мори, дор, трио! Ваше село, дор, трио! Първо, йоро, мори, Петрунки! Първо, йоро, Петрунки! Но, Петрунчица, мори, йоробо! Петрунчица, Йорово, Йос дол иде мори лудомла, Йос дол иде лудомла, до не се фана мори на среда, не се фана на среда.
Кратичка дин-дин, Така, приятели, ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време. Слънце и много топлина ви желая. Довиждане!